чакай, забравих да ти отговоря. Е, те ти стриха това, защото го написа на латиница. Ей, шит, извинявай много. Казах ти го в снапа. Кое? Абе, то това е било сумо. Леле, аз как се забавих? Мале, мале, мале. За първи път аз се забавям в началото и за малко щях да отлетя. Имам тежък спам. О, да! О, да, измъкнах се. Тежък спам в... Аз съм Слави, приятно ми е! Слави, мерси да чира мен! Нямаше нужда да чираш толкова много, дори да беше чирнал 9 пъти по-малко от това. Пак ще да ти кажа здрасти. Лъв за теб и мерси да чира! И се надявам да спечелим. Специално заради теб се опитам сега, мен. Знаеш ли, че ти си първият човек, който познавам на име Слави? Първо сега не съм срещал. И не се срещам. Не знам и аз. Айде! Топич загина. Топич загина. Топич загина. Аре, да как? Леле, мале, как се измъкна? Много ми е чудно как се измъкна. Крадец, обаче... Нещо не ми харесва как телепортва. О, въртим, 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 въртим. Ако го бях засекал тук, ставаше много лошо за него. Оу! Мачкай, Васе! Опитам се да мачкам! Искам да направя едно трикче. О! Добре! Той хубаво ги е затиснал, дай сега аз да се засиля. Много сяк! Стефито, мерси да чия на мен! Не успях да ти прочита, да знам, момиче, момче ли си, как си го написал, написала. Но все пак мерси да чира! Иначе... Не знам колко съм як, но... Това няма значение. Важното е, че в момента... Останалите хора ги гледат... По 200-300 човека, а мен ме гледат 523 човека! Лов за всички! И отново мерси да чира, и току-що май спечелихме, да. Току-що спечелихме, супер! Време за отмъщение. Абе! Мале, аз колко съм зле, аз колко съм зле. Чакайте. Сложил съм си бота под OBS и се чудя защо не мога да ви чета някои съобщения. Лута, ще ти дам номера ми, просто ще ми извъннеш. Ама, не съм сигурен дали няма да е към 3-4 часа. Не знам. Христи, ме си я чера мен, но не мога ти отговоря на този въпрос, съжалявам много. Не трябваше. Ай, аз съм на ръба. Добре, оцелях. Е са, удя, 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 фокус, удя. Той още не потегли. А, не, не, не ми позволиха да го изпомпам. Ужас. Сунелче, не е само заради това, мен. Не е само до... ако има някой админ. Монстър, какво пише? На кой го казва това? Нещо... тежко се ядоса. А, монстър умря. Някой го е бутнал явно. Ох, ако мога да вляза под теб. Куцак! Ще ти изнасям! Леле, мале! Дай му газ! Кокорътче! Лов за теб, мен! Оставам клавиатурата! Shit on it! И... Ще се опитам, о, куцака, тук що сам падна! Ева, ева, улесняваш ни мен! Много ни улесни! Един човек по-малко. Много ли изпуснаха ми
Кога ще има да форест? Да, знам, че скоро не е имало да форест. Ще се опитам да кача възможно най-скоро. Може би утре ще се опитам. Но покрития як игри, дето излязоха, няма как да си имам просто на да форест. Не, че да форест е тъпа. Но тук що се прецака. Някой да го бутне. Някой. Не! Брат, защо не бута мен? В смисъл, той ако беше бутнал мен, просто щеше да падне. Ти го спаси току-що. Сега заслужава за да избутам, не, базикам се. Ама ние веро ще го бутаме. Бутни ме! Бутни ме! Бутни ме! Аре да саме бутни! Не, не мен! Жив съм, бе! Ха-ха! Какъв ти е телефона? Арнолд, мерси за чия мен! Лъв за теб, телефона ми е iPhone 7, другият, който си го ползвам за нас ми е iPhone 5. Но това няма никакво значение, така. Я да видим дали мога да се кача ето горе и реално да спечеля времето. Така. Не! Защото игрите, които ще играя, не са за събовете. Голям фен съм ти! Крис Кошиман, мерси за 95 бита мен, лъв за теб, ох, тук щях тежко да фелна. Ела за идеята, Васек, каква идея? Нещо не се сещам. Май съм изтрил без искам командата Snapchat. Добре, ще я добавя след малко. Добре, поне силите се и горе-долу изравниха. Имаш, бе, имам. Имам, обаче нищо не излиза. Дали не на български? Я пробайте на български, не знам. Нямам идея. Добре. Ей, сега като изтече рунда ще видя. За следващото няма да има, защото той е плейлист. Айде, куцак, искам да те прецакам. Куцак, бебе. Ами май, релче не е и така. Ами ще видя нещо, може и бота да е бъгнал. Не ли, стъпители? Къртите ги, ако? Опа! Шефе! Опитвам се да намеря начин да прецакам някой от тия пичове, ама... Защо спамите като виждате, че не работи? Мале, много сте ми интересни. А така. Ето пич, е така, ето пич. Дай, путайте ме. Чакайте. Ай, някой път лига. Мерси за лута мен, ами ще видим. Тя се хвърля право в пропаста. Дайте, тежко на лудя. Дай, засили се, бутни се. Ей, не стана работата. Чао, ти си ми любимец, слати господ, мерси за чия рамен, 95 бита хайп, лов за теб. Тук може да стане тежък фел. Ооо. Мале, имаме много. Как си, Васка? Пич, съжалявам, че не мога да ти прочета името. Мерси за битовете, ами аз съм добре. Надявам се да се забавляваш в стрима. Мерси много за чия лов за теб. Опа, лудия замина. Лудия замина, остана само куцака. Куцаче, нали знаеш, че като си сам пич, ако не съм аз, друг няма шанс. Опа! Не мен! Абе, пич, какво направи, бе? Защо мен? Мачка и шава, бе! Мен, мерси за 95 бита. Тук ще обаче аз бях свърлен от съотборника си. Чете вие сега какво става с командата Snapchat. Че нещо ме дразни. Така. What the fuck, защо нямам команда Snapchat? Ами добре, сега ще добавим. Аре де.
Айде де. Не иска да смени езика. Така. Готови сме, вече имаме команда. Така. Чайте поне да пребие този човек, докато... Не, свършило. Налагай! Тежко! Тежко! Дончерала, заедно с теб! Лъв с теб играч! Хей! Страйкаре! Мисли, че ми отговори... Ей, Дъвонка, съжалявам много! Лъв за Дъвонката, той ми се сърди, защото не съм отговорил. Не съм те видял. Това беше най... бързата смърт ever. Куцака откача! И мене ми игнорваше в сета. Маре, за това игнорване... Хазарта е някой, ако кажа, че го игнорвам, искам да таймаутваш. Защото мразя това нещо. Васе, може ли да прати един скин за Майнкрафта, ти да го... за... Не, пич, и преди ти казах, не знам... Не мога да те разбера какво имаш предвид. За кое да ти запазвам? Фу! Айде, тежко се разсърди. Дъвона, тежко се разсърди. Браво, добре, Хазарте, върши си работа. Айде! Айде, заминахме ли, а? А, не успях да го изшибам! Хубаво! Не, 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 не! Маничко! Маничко ми трябва! Газ напред! Не, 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 брат! Бъм! Шмата тулипса. Луцифер. Брат, мерси за битовете, ама ще те шибам. Лов за теб. Добър вечер, Шади! Колко са това? Едно, две, три, четири, пет, 565 бита или... Да, толкова. Лов за теб, мен! Брат ми се казва Илян. Защо да хоцнеш друго? Кой не се е качил? Куцака. Ей, качи се, качи се, качи се. Успява да се качи. Крадец обаче... Опитвам се да ги нашибам. Леле, как... Как бута толкова много, бе? Те 50 човека ме избутаха. Раздаване, бе. На майка ти. Ле, аз съм много тъп! Аз съм много тъп, съжалявам много, че го казах. Не знам какво да кажа. Пълен идиот съм. Какво мислиш за новата песен на Сузанита? Пълен шите, мен. Мерси да чира лов за теб. Не, брат, то може да не... Не! То може да не е било грубо, ама... Заради друго. Толкова тъпо ми стана, сега че нямам думи. Има скъсан чот, богащик. То само чук, кога ще къде е скъсан, ще е добре. Що, щото... Не се прави, че не знаеш. Че... Казвала си ми смисъл, знам. Как спираш клипа на пауза с OBS, аз не го позирам, спирам го просто.
Така, абе, това колко рунда е, бе? Живота ми мина в... Сумо. Здрава, скъздраци, Фракенштайчо и крадеца, тук що трябва да излети. О, о, хо, хо, господин крадец. Не, шадове. Гнифа, на брат. 95, 50 и 50. Ти си моят, ти до шадове, гледам си като клипове. Лъв! Лъв и за теб, мен! Си за битовете вече не ми остана глас. Дале, и тука се прецаках. Трябва да го изнасяме, трябва да го изнасяме, трябва да го изнасяме. Да, ето така, ето така, ето така. Ей, тука не ми се включи обаче на мен. Ще се направя, че не съм го видял този лут. Мерси не ще за лута. Кога последно си чисти компа? Компа го чистих преди 4-5 месеца, обаче мога да ти кажа, че в компа имам... много малко прах, дори не се забелязва. Тя е повърхността и много малка. Компа ми адски чиста, аз си го държа на високо и... няма нужда да го чиста толкова често. Васе, ще ми кажеш ли, защото не ми се отговаря на, за всички. Какво? Какво да кажа? Казарта тежковка. Ааа, тука можех много яко да си го... Давай, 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 давай. Шибай, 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 шибай. Не, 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 не. Не ме бутай! Изхвърлиха ме.